Здравейте, приятели! Вече довършихме кладенеца на Кокотранс в неговата нова автокъща, град Добрич. Водата излезе на 4 метра. Изкопахме го около 6,50. Кладенеца, когато се източи типита на кладенеца, водата, която влиза в кладенеца, е 11 литра за 30 секунди. Пускаме го готов за ринат. Имаме още кладенци в Добричка област. Ако някой има интерес, нека да се обади. Благодарим ви и до нови срещи!